В предишното видео ви разказахме за мистерията около дупката в Царичина. Видеото събра 2000 харесвания само за 2 дни. Благодарим ви за активността и както обещахме, това е продължение на предишното видео. То проследява сюжетната линия и мистериозните събития, случили се на персонажите, участвали в секретната операция. Историята за Царичината дупка започва много преди 1990 година. Хитлер, който е имал много голям афинитет към окултното и извънземните цивилизации, също е търсил тази територия, но е бил изпратен от екстрасенска в друга държава, на друго място, с подобно име. Друга версия пък разказва, че Хитлер искал да живее в Царичина. Дори е идвал там, заедно с хората си и се е интересувал от мястото. Според запознатите с теорията, фюрерът е знаел, че първите извънземни са кацнали тук при нас, след като преди това е паднал метеорит. Историята разказва, че на времето огромен метеорит се е разцепил във въздуха на 3 части. Едната част е паднала в Царичина, другата в Сибир, а третата в САЩ. Тези 3 камъка излъчват към небето силна енергия, която привлича извънземните да дойдат първо при нас. Освен това, те са избрали мястото, защото, както казва Ванга, при нас е заровен прачовекът. В крайна сметка, истинската активност в Царичина започва непосредствено след сънят на асансьорният техник Димитър Кекеменов. Той е роден в село Царичина. В семейството му от поколения се предавала легендата за скритото съкровище на цар Самуил. Стотици златни предмети, ценности били заровени в Царичина. Много иманяри търсили съкровището, но не откривали нищо. В една ноемврийска нощ на 1990 година Кекеменов сънувал 4 велики българи – Иван Вазов, Васил Левски, Христо Ботев и Георги Раковски. Те му разкрили, че много ценното съкровище ще постави страната на световната карта. След този сън нямал как да остане равнодушен и решил да сподели тайната за скритото съкровище на военните. Кекеменов помолил председателя на асоциацията Феномени Стамен Стаменов да го свърже с представители на генералния щаб на българската армия. В началото на декември 1990 година Димитър Кекеменов разказал легендата за съкровището на цар Самуил пред висши български военни и представители на асоциация Феномени. Кекеменов твърдял, че знае къде точно били заровени ценностите в село Царичина. Запомнете тази история, защото по-късно ще я споменем лаконично, само с едно изречение. Интересни разкрития за част от скритите процеси около тази мистериозна операция дава жалба от полковник професор Делчо Наплатанов, доктор на техническите науки и началник на научния отдел на Генералния щаб на българската армия. Жалбата е написана на 21 ноември 1991 година и е внесена до тогавашния министър на отбраната Димитър Луджев и прокурора на въоръжените сили генерал Лилко Йоцов. Изпратена е още до премиера Филип Димитров, както и до Народното събрание. Реакция няма. Документът е от цели 31 страници и дава отговор на втория най-важен въпрос, останал след странните разкопки в Царичина. Защо след спирането им и запечатването на дупката започват да измират хора по странен начин? В подробна статия на Дарик Нюс от далечната 2011 година намираме материали, които сякаш са потулени и забравени във времето. Почти никой не говори за тези данни в наши дни. Всички документи по случая Царичина са първо засекретени, а след това изчезнали. Пълен списък с изчезналите документи ще научите малко по-нататък във видеото. Нека сега разгледаме есенцията на този материал, като предварително уточняваме, че не твърдим дали е достоверен или не. Това, поради липсата на каквито и да е документи по случая към днешна дата, оставяме на вашата преценка. През 1995 година професор Делчо Наплатанов е намерен мъртъв под мост в София. 4 години преди това, на 8 февруари 1991 година, в 9 часа и 15 минути, се самоубива дъщеря му, Марина Наплатанова. Момичето се хвърля от 10-я етаж на блока в столичния квартал Красно село. Отговори на въпроса за мистериозната смърт на бащата и дъщерята се съдържат в самото писмо, отразяващо събитията, съпровождащи разкопките в Царичина. Фактите свидетелстват за активно въздействие с психотронно оръжие, лептонно по определение на Платанов, върху него и дъщеря му. Професорът описва подробно механизма на въздействие на психотронното оръжие върху двамата. Статията в Дарик Нюс продължава с подробен анализ на фактите от писмото. Наплатанов пише писмото по повод трагедията, разиграла се в генералния щаб, довела до убийството по негови думи на дъщеря му Марина Наплатанова. Според жалбата на професора, всичко започва през октомври 1990 година.
когато го търсят екстрасенси от Инициативния комитет за учредяването на Асоциация Феномени. При него, в приемната му на Министерството на отбраната, идват председателят на асоциацията Стамен Стаменов и екстрасенсът от Пловдив Димитър Сираков. Обясняват, че целта на създаването на асоциацията е да изучават проблемите на биоенергетиката и за това търсят съдействие и сътрудничество с Генщаба. Настояват и за среща с началника на генералния щаб генерал-полковник Радньо Минчев. По същото време, дъщерята на Платанов, Марина, започва да се оплаква от периодично подаване на чужди мисли в мозъка й. Тогава аз още не знаех, че телепатичната връзка отдавна е реалност и че чрез нея могат не само да се предават чужди мръсни мисли и думи, но могат да изтезават и убиват, пише на Платанов. След изследвания, психиатри на Медицинска академия заключват, че Марина не страда от психично заболяване. Екстрасенсът Сираков обаче обяснява на Марина, че тя е избрана от извънземната цивилизация с название Кики за реципиент, контактьор с планетата Земя. Марина и Сираков започват да задават въпроси към извънземната цивилизация и установяват, че чуват едни и същи и то доста остроумни отговори. След няколко дни екстрасенсът Димитър Сираков и Дора Петрова, работила в специалните служби, посочва професор на Платанов, отиват на поисканата от тях среща с началника на генералния щаб, който проявява голям интерес. Двамата правят сеанс на генерал Минчев, който наскоро е опериран, и от този момент започват често да контактуват с него. През това време по канала, който поддържала връзка Марина, започнала да постъпва информация. На 3 ноември 1990 година се получава апел на Асоциацията на Обединените цивилизации, АСО, до ООН, в който се казва, че много сериозни обстоятелства ги заставят да потърсят връзка с човечеството и предлагат на 22 февруари 1992 година в София да се проведе първата галактическа дипломатическа среща и научна конференция на тема «Живот и еволюция на човека в космоса». В следващите дни на Марина е продиктуван списък от 183 теми, които да се обсъдят на тази конференция. Тя ги предава на екстрасенса Сираков, а той ги задържа по заповед на системата под кодово наименование РОРО, контактьор на която е Елка Логинова. На втората си среща с началника на генералния щаб в началото на месец декември 1990 година, екстрасенсите Сираков и Дора Петкова му разказват за родово предание относно старинно съкровище в село Царичина, разказано им от местен мъж. На него чрез сън му било внушено, че трябва да го направи достояние на генералния щаб на българската армия. Същата вечер обаче екстрасенсът Сираков звъни на началника на генералния щаб. Казва му, че Логинова получила по канала РОРО много важна информация и моли да я приеме веднага. Тя е доведена в кабинета на генерал Радньо Минчев, а важната информация е, че РОРО потвърдил мястото на съкровището, а Логинова начертава 2 схеми на мястото. РОРО обаче изрично дал само 3 дни за изкопаването и изваждането на съкровището. От този момент се сформира тесен тандем между началника на генералния щаб и екстрасенсите. Тук на Платанов коментира: много по-късно разбрах, че аз през цялото време съм бил воден за носа, а действието се е развивало по предварително разработен сценарий от генерал Минчев и специалните служби на Министерството на отбраната и МВР. На Платанов обяснява на началника на генералния щаб, че и неговата дъщеря е екстрасенс и може да помогне за откриването на мястото. Генералът пита по телефона Логинова и се съгласява. След като мястото е открито, генерал Минчев заявява, че е разработил план на секретната операция, която нарекал с кодово название Слава, и нареждане на Платанов да поеме ръководството на групата. Рано на следващата сутрин, 6 декември 1990 година, в 7 часа, започва строго секретната операция Слава. През това време, докато започва копаенето на Царичинската дупка, началникът на генералния щаб вика Марина на Платанова и я разпитва около 4 часа ще има ли военно министерство, кой ще е новият министър и дали ще е военен или цивилен. Другата екстрасенска Дора Петрова пък в това време прави диагностика на заболяванията на прокурора. Към вечерта пристига третата екстрасенска Логинова и предлага на системата Кики на Марина на Платанова мир или война. Тогава професор на Платанов забелязва, че Дора Петрова и Логинова започнали да правят някакви сеанси над главата на дъщеря му. Същата вечер екстрасенсите Сираков и Дора Петрова продължили да издевателстват над Марина и тя се пребрала разплакана. Войната на екстрасенсите започва. На по-късен етап Логинова съобщава на генерал Минчев, че на Платанови трябва да бъдат отстранени от копаенето на дупката, тъй като от централния компютър на Министерството на отбраната била изтекла 34 страници секретна информация. Професорът помолил генерала двамата с дъщеря му вече да не участват в операцията.
Докато професор Наплатанов е в отпуск, дъщеря му Марина започнала да приема ежедневно информация 2 пъти на ден. Записвала я в специален дневник, прочитала я на баща си и все питала има ли това някакъв смисъл. С натрупването на информацията професорът започва да разбира, че им се подава някаква фундаментална теория, свързана с функционирането на човешкия индивид в космоса и неговата еволюция. В жалбата си професор Делчо Наплатанов обяснява накратко, че ставало ясно как, чрез въздействието на спектрални лъчи върху клетката, могат да се изменят характеристиките и функциите на всички органи и системи на човешкия организъм, както и на всяко живо същество. Разглеждала се теорията на биополето и влиянието му върху дейността на човешкия мозък, както и за осъществяването на връзката на човешките индивиди и всички живи същества с космическите регулатори. Наплатанов коментира: ако човек прочете тази теория и осмисли добре, би разбрал как са възможни и масовите лечебни сеанси, казва той. В жалбата си професор Наплатанов съобщава следното. Една вечер, когато се прибира от работа, той е посрещнат от истински ад. Сираков по телепатичен път сипе какви ли не хули и закани към Марина, а тя изговаря на глас всичко автоматично. Атаките над Марина бяха жестоки и брутални, описва баща й. Чрез психологически натиск по телепатичен път, те успяваха да й внушат, че тя е толкова грешна, че няма право да живее. Издевателстваха над нея денонощно. В резултат на тези парапсихологически въздействия тя рухна. Повтаряше цялата мръсотия, която й предаваха и непрекъснато ни молеше за помощ и опора, тъй като не беше в състояние сама да се защити от нападките им. Непрекъснато й нареждаха, че трябва да се хвърли от терасата или да се отрови. Наложи се да изхвърля всички лекарства от вкъщи. От всичко това ми стана ясно, че психологическото оръжие е факт. И аз нееднократно заявявах на Сираков и неговите съотборници, че те използват най-жестокото и най-безчовечното оръжие, създадено досега в човешката история, с което са нарушени природните закони за съществуването на човечеството и са посегнали на най-святото и неприкосновеното от него – човешкият мозък. Професор Наплатанов обяснява, че зад това стои началникът на генералния щаб генерал Минчев, а подчинените му пряко органи на ВКР директно ръководят операцията. Професорът разказва това на брата на съпругата си, майор от специалните служби Атанасов. Още същата нощ Наплатанов също става обект на такова въздействие. Събуждат го като по команда и го държат дълго буден. Когато си ляга отново в спалнята е подаден някакъв много мощен сноп от биополе, с което го бомбардират като с мълния. Усещанията от болка той описва като непоносими. Обработват го на 2 пъти. Става със страшни болки в главата. На 8 февруари 1991 година Марина била заставена да се хвърли от терасата. След смъртта на Марина, професор Наплатанов пише множество жалби по случая, като посочва в тях виновниците според него за конченето на дъщеря му и подсъзнателните методи, с които това е извършено. Обръщал се 2 пъти към президента и ходил при вице-президента Семерджиев. Аналогични материали предал и на премиера Филип Димитров. Накрая, професор Наплатанов е допълнил 3 ръкописни страници към жалбата си. В тях той пише, че на предния конгрес на екстрасенсите в България е приета декларация до Народното събрание, с която се настоява професор Борис Золотов да бъде изгонен завинаги от нашата страна заради неговата дейност по внедряването на лептонните технологии за разузнаване и психологическо въздействие, т.е. за обучението и прикриването на територията на България с мрежа от групи психоразузнавачи и психоубийци. Писмото на Наплатанов носи дата 12 юни 1992 година и саморъчният му подпис. Съкрушен от загубата на дъщеря си, професор Наплатанов решава да проговори за секретни разработки на руснаците, изпробвани у нас. В доклада му до президента Желю Желев тогава се споменава това лептонно оръжие. С него, твърди полковник професор Наплатанов, може да се разгражда психиката на човека и той неусетно да поудее. Военният учен твърди, че въпросното оръжие е тествано и в екипа, работещ в Царичина. Ненадейно, тялото на разприказвалия се професор Наплатанов е намерено под моста в столичния квартал Дружба на 13 февруари 1995 година с пречупен гръбнак. Дали е хвърлен или нещо го е водило и потикнало да скочи от моста, остава мистерия. Съдебната експертиза е лаконична и суха, става въпрос за самоубийство, но професор Наплатанов не е оставил никакво предсмъртно писмо. В крайна сметка, всичко казано до тук може да е така, може и да не. Едва ли някога ще разберем, тъй като лица, пряко свързани с разкопките в Царичина, заявяват, че всички документи и материали за операцията са били засекретени от военните. Снимки, чертежи и документи
Всичко е засекретено, а по-късно изчезнало. Изчезнали са и 4 тетрадки с иероглифи, изписани от Логинова. Изчезнала е и аудиокасетата от срещата с Ванга, която говори за разкопките в Царичина. Липсват оригиналите от протоколите от заключенията на учените, изследвали тунела след прекратяване на разкопките. Преди капсулирането на изкопа, оператор от военните киностудия влиза в него и снима. Според дирекцията на киностудията, подобен филм не съществува в архивите. Изчезнали са и дневниците за разкопките, които са били водени от полковник Цветко Кънев. Най-интересни може би са стотиците листове, изписани от Логинова с загадъчни иероглифи и рисунки. Други символи пък представлявали описания на научни открития, които може ли да променят живота на хората по света. Изписаните страници съдържали образи на непознати същества, стилизирани рисунки, дори химически формули. Всичко това получавала под диктовка на извънземен интелект. По онова време министър на отбраната е Димитър Луджев. Той подкрепял експедицията в Царичина и съдействал за изследването на иероглифите. Имал идея записките да бъдат изпратени в Израел. Там трябвало да бъдат анализирани в института по Кабала. Логинова заминала за Йерусалим. Там и предложили да остане 1 година, за да се направят подробни изследвания на иероглифите. Генерал Стоян Андреев обаче не се съгласява, защото чувства, че има по-голям приоритет в България, който не трябва да се губи, макар и записките, които и се дават, да останат неразгадани. В първото видео от историята ви разказахме за забелязаният космически кораб. Сега ще ви представим подробен разказ на самата Логинова, какво точно се е случило. Една нощ дежурният офицер докладва на генерал Бинев, че забелязали странен обект в небето. Той веднага отишъл да провери. След по-малко от 5 минути се връща и съобщава, че космически кораб се кани да кацне. Военните излизат от фургоните и започнали с поглед да следят извънземното тяло. Логинова си спомня, че настъпила пълна тишина. Непознатият обект се снижил над насрещния хълм. Слиза зад хълма, като се виждат само светлините, отразявайки се в небето. Никой обаче не дава обяснение защо не е заснет кораба или защо не са изпратени войници по посока на светлините, за да локализират обекта. Няколко минути след кацането, Логинова поискала да се върне във фургона, защото усещала силно напрежение. Тя започнала бързо да изписва знаци, изпращани от извънземните. Те й съобщили, че идват от планетата Плутон и искат да влезнат в обекта, но тъй като тяхното влияние е много силно, за това е добре всички хора да се преберат, никой да не бъде навън. Офицерите заповядали на войниците да се преберат във фургоните и да не излизат навън до второ нареждане. По телепатичен път извънземните съобщили на Логинова, че ще влязат в подземната галерия. Те поставили условие никой да не излиза навън, докато са в тунела. Военните спазили уговорката. Според Елисавета, извънземните са останали в тунела около 1 час. После тя получила телепатична информация, че си тръгват. Хората можели да излезат от фургоните, но не по-рано от 20 минути. Когато времето изтекло, военните пак забелязали странни светлини зад хълма. Отново никой не отишъл, за да разгледа отблизо непознатият летящ обект. Светлините изчезнали в небето. Тогава военните влезли в тунела. На няколко места забелязали като гребвания с големи ръце на част от материала, който бил на стените, но на различните поетапни влизания надолу към тунела и 2-3 отпечатъка като отстъпка, но много по-различни от тези на хората. Самата Елисавета Логинова споделя, че нищо от това не е заснето и не би се сърдила, ако не се вярва на думите й. В момента на мястото на Царичинската дупка, проект Слава или Слънчев лъч, има една пуста празна поляна с камък на нея и надпис "Дупката". Камък, който ако не е там, по нищо няма да разберете, че това е била една от най-секретните мисии в България в началото на 90-те години, която е коствала 16 милиона лева на българските данъкоплатци. Както в архивите на нито една служба няма и един лист подсказващ за тази тайна операция, така и времето е заличило всякакви белези от човешката намеса по мястото. Според Логинова са ги делили няколко метра от разкритието на първия човек. Според геолозите са ги делили няколко метра от сигурната им смърт. Ако са продължили да копаят, ще ли да достигнат до подземна река, а копаещите офицери да се издавят до един.